Хора, днес ще ви покажа всичките неща, които съм направил в един Victory Royale. Да започваме. Това е последния кил, който го направих. Както виждате, доста високо. Нека да видим, отиде там и го снайпнах в краката, за малко да мине между краката му. Това е предпоследния кил. Предпоследните два. Извинявам се. Сега. Тук бях загубил доста демидж в бурята. Сега да не си мислите, че съм изпуснал това беше същото като това. Така че, тук се опитаха да ме сплитнат. Аз добре, че успях да скоча. И сега го направих на каша. Това беше също хубав кил. Това също не беше лош кил, между другото, бих казал аз. Ако вие мислите, че е лош, добре, хубаво. Не ви казвам, че може да не е най-хубавия на света. Нека да започваме с това. Тук не го бях снайпал, с този арбалета го убих единия. Един се опитах да го... После един го убих, други... той отзад ми се появи, го убих и него. После нямаше никой тук, мислех си, че е останал някой, обаче не е. Нека да видим този, тук единия май го бях, и после другия не го снайпнах. И така го ударих главата, много яко. Първия шот, това е третия. Това е още един кил. Това е същото. Извинявам се. Тук не знам как да спра раницата. Аз исках да спра, но явно не можех. Защото искам раницата да мога да се спират по някакъв начин. Това също беше як кил. Тук е Triple Elimination, явно на 19 кръв съм. Това с ботките, ама нека да ви го покажа, не може да ви хареса.